Был свой выбор. Да, това искаме ние, така да си върна към победа след матча с Милогорец, който беше много лошо. Имам малко повече напрежение за този матч, защото Левски, нали, лидер и така, много трудно да се лиза, така и след така резултата в Първоград. Обаче отбора днес показва, че в труден момент всички си подава в ръка и много бързо излиза от такия момент, труден момент. И за нас беше така по-добре, че се шулер си, нали, така да си дигна, така беше и по-добре. Мисля, че с повече желание и самочувствие ние днес спечели трите точки. Загуба за Левски днес. Защо според теб така се получи второ поредно гостуване? Левски не успява да победи. Просто играхме слабо, избягахме от нашата игра. Започваме ние да въртаме топката, да опитваме се на борбаме с противниковия отбор. И така изгубихме нашата стилна игра и смятам, че закономерно изгубихме днес. Добрата игра на отбора на Беро ли е причината за тази слаба игра на Левски? Или просто изцяло във вашите... Каква е проблема? Видяхме, че първият мач, който играе нашата игра, начаха ни противодействат. Просто днес, в момента, в които играехме в футбол, отново създахме добра ситуация, но в моментите, в които бяха повече, които въртихме топката, просто бяхме надигравани. Предстои изключително тежка серия. Тя започна на практика от днес. Сега предстои гостуване в Пловдив и след това два мача с Литвич. Ще успеете ли да издържите чисто физически? Мисля, че да. Важно е да издържим чисто психически. Тъй като се събират много мачове, трябва настройката да бъде бърза. Но ако имаме някакви високи претенции, това въобще не трябва да ни подценява. Ще има ли някакво пазане в биото за купата или за първенството или Левски се хвърля на всички мачове за победа? Ами няма за къде се пазят, виждате, че Левски както печели всеки мач, така може да сгуби от по-слаби противници, така че настройките и мобилизация трябва да бъде на 100% за абсолютно всеки противник, така че въобще няма какво коментираме да се пази. Беше ли по-специален този мач за теб, с оглед на това, че си бивши играч на Берое? Ами не, бих казал, преди мача може би има някаква тръпка, но като стъпиш на терена вече гледаш персонално на нещата. Това и загуба за Левски днес, защото според теб така се получи? Сигурно Берон излъга, въпреки че знаехме как играят, бяхме наясно за тяхните силни страни, т.е. контратаката, че ще бъдат добре групирани в средата на терена. Може би така си изпълниха те указанията, ние допуснахме грешка при първия гол, единствения и загубихме. Превръщат ли се гостуването на Левски в проблем, втора поредно такова губите? Две гостувания загубихме последните колко мача. Не смятам, че е чак такъв проблем. Просто не се умяхме да създадем кой знае колко много положения. И след като така отбора на Беро е контратакуваше добре, видиха нас 1-0, ние не можахме да караме. Всички се питат сега, ще успее ли Левски да издържи психически и физически на тежката програма, която предстои. Гостуване в Пловдив, след това в Ловеч и по отново Литвич този път на Герена. Ще видим. Времето ще покаже. Не само ние ще играме тежки мачове, а и другите отбори. Би трябвало в нас да има някакво напрежение и притеснение относно програмата. Еми да, след тежкия мач, който имаме в Разград, днес казахме, че сме добър отбор и че този резултат в Разград е по-скоро случайен, отколкото не знам какво да ви кажа, получихме на мача, но съм щастлив, че днес победим. Надиграли не с Беро Левски или по-скоро ги излагахте, каквото е мнението на повечето от играчите на сините? И, да, мога да се кажа, според мен имаме по-чисти положения през целия матч от Левски и заслужено победихме. По-чисти положения, ако положение изпуснахме, но след сме да победа. За нас беше задължително така след тази тежка загуба с Лудогорец. Днес да излезем и да покажем една мъжка игра, да победим отбора на Левски. Стори. Сме щастливи. Надяваме се така в следващото мачо отново да успеем да победим. Успяхте ли да надиграете Левски? Не си ли по-скоро ги излъгахте? И може би ги излъгахме. Мисля, че се получи кара достоен играч. Не мисля, че и те са не по-свързани с нещо повече. Стана добър матч и тук видяхте, че ние успяхме да отбележим гол и да закономерно победих. По-специален е този гол за теб, като бивш футболист на ЦСКА във вратата на Левски? Ами за мен
всеки един гол е специален, но този е, да, по-специален. Защото винаги съм искал така да отбележа гол на Левски, не че защото съм играл в ЦСКА, но просто така от малко искам да вкарам на Левски гол и се радвам, че това стана. Последните три кръга играхте срещу трите фаворита, така да кажем, които са смятани от всички за титлата. Загуба, победа и хикс. Може ли Берое да се бори за нещо повече в това първенство? Ами ние излизаме първо всеки матч за максимум точки, да победиме, да показваме нашата игра. Всеки един от нас се стреми да показва най-доброто от себе си на терена и това времето ще покаже Берое къде ще завършим.